Добре. Чакаме човек са или как? Човек, да. Добре, може ли? Аре, сега ще звънем на Анди, защото спамите Йода и Анти се добърчат. Айде, сега ще звънем на Анди. Айде, Така. Да те пускам ли да беше го говори то? Така, хора, може да кажете здравейте на Анди. Хей, здравейте, чат! Как сте? Добре. Значи те ми пишат постоянно целият чат. Ми наспавам просто Анди навсякъде. Целият чат. Разбираш, и те не се спряха буквално. И на всичкото отгоре. Фокса, брат. Фокса ги караше, беше като айде, пишеме Анди, нали? Нещо е такова. Аз съм като, окей, добре. Не можах да се сдържа. И те искат още от началото на стрима, брат, да ти звъна нещо е такова. Бе, като, добре, окей, айде сега. Колко време? От 3 часа, брат. 3 часа не са се спряли! Не са се спряли! Целият чат не са се спряли, Анди. Си са просто... Не знам, не мога да ти го обясна. Много така. Верно ли? А те пишат ли на тебе нещо или? Да, аз плъс. Да не ти пишат някои мацки. Сега за мацките отворя. Да. Моля? Нищо. Моля? Аз го чух. Аз го Какво чух. каза, че за мацките е отворено ли? Така, това е така строго става. Чат, спасете ме. Ох. Добре, айде няма да те занимавам, аз ти казах 2 минути в Ориол, да отиде да си снимаш нещата, съжалявам, че ти звънахме и се надявам хората, защото те гледам, че нямат някакви въпроси. Да бъдат има. Благодарим ти, Анди. Мерси много. Мерси много. Айде. Много благодарим на Анди, че се включи. Това беше супер кют. Защото аз му писах и той веднага ми такова. Пранк на...